Аз съм Wallpapa, сме с Pro 1029 и Game. Не бе, Pro Game. Да, точно така. И днес ще играем на Minecraft. Мислим да направим една поредица от 20-30 минути. Като сме планирали всеки да е по 20 минути. Имаме нали там. Да. Абе, и да е повече и по-малко. Не, да е повече по-добре, отколкото по-малко. Изравнихме тука. Избрали сме си къде ще ни къщите. И сега ги почваме. Да, тук сега къде скупаме мината, хора? Я, къде си ти? Аз съм сега, бе, не си там. И в планината. Тук. Показал съм се. Да, той ме е съвсем. Гейминг, имаш ли такова бе дърво? Ама не, ти ми даде. Лазало, що искаш? Не. Окей. Аз ми трябва такова. Сега за начало на къща това добре ще. Аз трябва да таковам доста дърт ми трябва на мен. А ти дам... Аз не всъщност. Някой има дърт така случайно да ми донейтне малко дърт. Аз имам две. Брат, мерси, ама малко повече ако може. Аз тук копая някаква... Да знаете, че моята къща ще е от гранит. Добре. И да знаете само, да не си помислите, че сме някакви сакатлети с такива брони и такива бутки. Бихме се и сървъра реши да ни ремувне айтеми. Да. Защото сме готини. То сървъра вика, това кофи, айтемите си мои. И умре. Така точно. И факти няма да имате такива. Само гейминг обаче си запази айтемите. Аз и про килер умряхме. И сървъра каза факов. Не, аз си изпълних. Така аз съм 3 от 4 съм аз. Защото си изгубих само... Не, 5 от 4. Защото си изгубих шлема, меча, всичко си дека. Бе шлема. Какво е това тук? Какво е това тук нагоре? Бай, минута ще ни е на двете. Пичове! Вижте къде ще ми е къщата! Лозо, виж на тебе! Чеве, ти си пияна мутика, бе! Там горе! Виж бе! И отдолен е мината! Чеве, ма ние трябва да... Нали, значи трябва да направим... такова бе, кажи го. Стълбички за мост имаме до тебе. Ако не беше ги измисля, аз съм добър. Бе, чакайте бе, аз съм яко тъп. И аз вземе си направим ресове, защото... ако дойде някой с фул домес, представете направо, че ни спука, че ни пука главите. Да. Дали с брат да се правиш, Тук, не. Дървена? Смутикай, момчета. Добре, не направи. Добре, ще не направи. Мутикаря. Това е мутиката на мутик. Значи моята ще е. Значи, моята ще е. Тето. Какво? Стой. Моята ще е точно до тебе. Тука. До къде? Моето искам да ми е малко по-големшко, защото... Това е мръсен номер. Да има това резиденция ли? Да, това е резиденция да му се не найде. Не. Аз не знам, това е за двама. Да знаете, че планината е моя. Не, малко ми е много планина. Малко ми е ножко планината. Аз сега си почвам къщата. Добре. Арена от Иво. Добре. Тука. Не. О, боже. Най-накрая, аз имам вече резиденция и ще си я опознача. Имам си главата, супер бе. Как да си такова резиденция? Ще направиш? Да. Нали, направи всичко с мутиката. Едната страна маркираш лев бутон, другата да спишеш на коня Res Select Vert, после Res Create името на Res. Res Select Vert. Верт, като това другия сервер е преди. Да, също. Къде си? Какво? Рес. Кравешка глава. Шахо. Не си сетна хом.
Следвайте хом, че ако ни фанат на бой некъде, нали, извън това, рънваш, рън, криеш се некъде, хом и 5 секунди, 5 години. Само че ако не те хванат. 100 тук на PvP Speed Potion ги взимат, така че трябва гледате се. Да, пичове, къде е, нали, въпросителния знак, че аз не мога да го намеря? Наклонена черта с Shift. Мерси. Ама защо ти е въпросителен знак? Еба, се му. Ще падне ми ще щупа кръка. Ще падна. О, тук не взима fall damage, ма. Я. Да. Не взима. Абе, да не опитваме, защото... Не взима, аз вече опитах. Не да е смисъл да не го правиш често. Той Лайнкрафт уж не взимаше, фанахте, умрех с концерт. Ама после си го взема. Ще е садващо, ако умреш и не си не бе. Може ли ябълки? Няма. Какво е? Може ли торчове? Аз не съм. Аз съм много далеч. И си търся шивано дърво. Защото то сърва, имаме Warp Forest. Warp Wood. Няма, леле. Warp гора. Няма бе. Аре някакъв бонус, дропове, чанти, пут, магате, шропеземе с став топ. Тука май с работа си изкарват пари, знаете ли? Да. Баца? Лофа. Да. Може ли да пробваш така? В моя рез да такаш, да чупиш. Чакай, само ще поде. Аз ще дойда. Вау! What the fuck? Защо? Нещо не ми се получи. Да, мога да чупа. Рез... После как беше? Рез Select. Верт. Рез Select Верт и след това... Виждат грешното дърво. Еми фака ми бе, фака ми right in the post. Знаеш, кога си има една... Do you even have... Абе, някой да знае къде има пясък тук. Трябваше да кажеш по-рано, бях при бряг, обаче си тръгна, защото не ми харесваш. Много лошо беше отношението там. Хората просто плейнбаха като... Празе. Спечелих achievement. Getting wood. Вау! Чак са, вау. Пъти му да Значи след Rest Select Верт, какво е? Rest Select? Res Create и името на Реса. Да. Хаяте. Сега ми трябва дървото, което ви дадох. Елате тук. Вижте, не съществува това дърво. Да. Значи много лошо. I'm sorry, мой човече. Срока. Лошо. Аз сега как да си довърша къщата? Еми, иди на Warpshop и купи, там има. Още в началото ще видиш. Аз взех. Ще видим. Обаче как ще се изкарват пари е въпросът тук. Има ли се, дали има се? Warp Cell. Има Warp Cell. Има ми добра новина. Ако аз съм фермер, явно се. Познате как се казва Реса? Как? Пиерник? Я да видим само... Има ли некъде нещо за отглеждане, бе? Има брадавици. Има... Това не си готино. Вау, 1 на 600 ля за селване. Това е бай. Къде е сел? Бай. Да. Ларп. Какво? Тема. Ма тук трябва да има jobs. Има jobs, бе. Браво, Алфа. Фермер. Jobs join hunter. И още една работа може да си избере. Да. Builder. И какво ти дават джобовете? Ако не е тайна. Сигурно пари, не знам. Чуди се още. Некой има ни манджа. Манджа, некой. Чакай, телепортвам се до Home Music. Нямам.
Аз имам момент. Секунда. Ела в моя хома. Така. Да си седне хом. Ето. Дай манджа, дай манджа. Дай манджа, че съм на малко. Ние сме от България. Не, Турция. Аз Еми съм да. турчин, между другото. Не беше ли от USA? USA. Да, точно така. Само, че не харесвам по принцип. Не, харесвам я, но не ми харесва политиката на USA. Иначе харесвам държава. Много хубаво там. Така, нали... Да си... Тук има 2 уит. Това са моите. Окей. Семенца ми трябва, за да започна кампанията си. По-голяма ферма, по-добре. Искаш ли едно? А? Тук искаш ли общо да ни е това? Къде си ти? Тук. А ти какво ще правиш, бе? Това Има. Гейминг? Какво ще правиш, бе? Къща? Гати къщата, ама това като крепост. Еми точно да. Малко големичко, но... Малка. И изразходваш толкова много дърво, че просто... Къде си да ти покажем къде е фермата? Стой, бе, имам 20 пари, бе. Имам много пари, бе. Стой, бе, много. Аз имам 508. Знаеш ли какво? Какво? Аз съм фак офно. Вау, това е гадно. Имам дърво. Некой има да ми даде. Идвам. Още едно дърво. Едно такова преобработка. Ето. Колко хора се отзоваха? Много сте, бе. Джунгла искаш? Няма значение, вече той ми даде. Нямам дъма! Леле! Нямам нищо. Да ти дам ли дъма? Не ми дай дъма. Имате ли камък? Нещо, айрон, нещо? Аз имам 9 айрон само. Добре, Ето дай ми 30 кобълстон. Петни ми 3. Аз ще ходя сега да копам за кабелстон. Лауфа. Виж в къщата ти. Виж на прага. Метни айрон. Добре, на някой трябва ли му кабелстон? Боби, Ти ми метна 3... Тихо. Така, ето ти такова бе. Тоби, Гоби, Боби, Тоби. Това име Тоби ме кефи, Тоби. Това си... Гоби. Отиште ги. Боби, ти с рес ли си сега? Да. Гоби, Тоби. Не знам защо. Без да искам. Ами дай мутиката, моля те. Отивам да правим ферма. Дай мутиката за малко. Направи си. Иначе къс. Шиба. Имаме вече 4 сида. Аз имам един си. Момцета, внимавайте, Внимавайте с Има говоренето. песок бе. На кого трябваше песок? Внимавайте. На мене. Ела тук. Ехо, некой си Да. също. Да. Да внимавате с говоренето. Така. Нали ме с къв смисъл ме разбрах? Да. Гейминг и ProKiller 29. Нали? Да. Добре, защото аз чух нещо лошо. Така. Много такива. Гейминг? Аз съм при твоята барака. Барака ще ви кажа. Неговото е дворец, моето е барака. Тук последваме да видиш къде има песък. Се, видях. Вие сте гати джихадистите, с всичко ме снабдихте. Не можа. Я че малко, я... Какво правите, бе? Леле, като ми видех си изкарах какво. Аз събирам песък. Видех от началото. Викам, тук има някакви тапанари, сега ще тръгна да ме килват. Лоства. Да. Ужи. Жито. Дай едно семенце. Само Аз не ми трябва, аз имам. Тук има 5. Аз ти дадох едно, бе, аз нали метнах там... Да, дай ми едно, не ми трябва две, дай ми едно. Някой има ли 8 кабелстон? Не, няма да ти ги чупа, ProKiller, няма да ти ги чупа. Аз имам... Ама искам кирка. Аз имам кабелстон. Може ли 8? Да, Къде си? за тебе съм, Аз ще си направя каменна кирка. Може ли такова и едно дърво необработено обикновено? Нямам. Не. Необработено бе. Нямам необработено. Нямам.
Значи, да, бе. Да, бе. Да, бе. Да, бе, да, бе. Абе, да. Чупи. Епа, не, бе, не. Само се възикам с тебе, занасям те. О, щупих главата. Точно едно Точно три кабел, не знам. Щупих си главата. Аз съм си я чупил. Да, бе. Да. Истински живот. Да. Да, Ти знаеш, до първи клас. да, бе. Направо умре тогава. Мани. Линейки. Абе, да не говорим за такива лоши неща. Само живота е хубав. Живота е... Абе, не е Перес хубав, бе. Томас. Живота е гаден. В момента живота е гаден. В момента живота ни се смее в очите, бе. Не разбрахте ли, че сме от такава криза? Че Си живота... е... Ало, само след не говоря с тази за политика. Абе, трябва малко за политиката са. Ние сме бъдещето на тази Политиците държава. са едни такива, да не казвам какви, защото не е за камера. Абе, ние Е, сме да пред камера. бъдещето на тази държава, затова трябва да коментираме. Добре, значи Бойко Борисов построи много магистрали през 2015. Стига с тези магистрали. Дано да му провърви и 2016-та. Да. Колко много ме работа там. Там Хемос, магистрала Хемос беше. Тя ми е любимата Хемос. Блокирах ли те, бе? Гати, не блокирах водата. Аз тук нали се мъча. Ние си правим ресурс с... Ти вече. Аз тук съм миньорчето. Абе, какво трябваше да напишем за рес? Reselect Vert, Res Create името на Res. Що не те чух? Браво. Яко Res Бухак, Select бухак. Vert. Първо, нали цъкаш двата бутона? Res Select Vert. После Res Create Ох, трябва ми Деп Страйдър. името на шивания ти Res. Добре. Разбрах. Абе, Сега ще сказ... Как да се казва? после Res Create и там името. Я, някой да пробва да чупи. Добре, идвам. Къде до къде? Само къщата ли си рейд? Мога. Какво? Мога. Я тук прави да щупиш, Боби. Чак. Какво ставаш, бе? Паче кажу. Дървото къде Не искам аз да пробвам. Къде ми е дървото? Що ставаш? Стана, бе. Я се прави тук да чупи. Не ми... Върни ми песъка! Нати го. Нати джамп с тебе. Да ми... Стоп, спрете бе. Чакай, бе. Умри! Спрете да се биете бе, не бе, дейте бе. Ама той не ми връща в стъклото. Върнахте го, бе. Не. Върни му, На половинка съм. върни му джамците бе. Бързо, Върнах го джамците. Не си ги! 30 не е минал да е върна докопал се, Кюреко дето. бе. Бързо бе. Дай му джамците преди да е докопал Кюреко. Абе, Кюрето ме мерси. Добре, Само да докопа... хора, как се използва Optifine без кое копче беше на 8? Зв. В. Май. Не, аз не. Офсета, нека лага да оправя па В, не ми пука. Не, пука ми, трябва ми Optifine. Аз чупа нещо. Чупа на Прокилер къщата. Аз на Прокилер, да геймър къщата. То техчат пак е много готин. И мислим, че и на него ще му давам долу в описание линк. Линка в описанието, леле. Значи тук си изпуснал 3. На. Боби! Тоби! Къде е Тоби? Моби! Къде е Боби? Къде е Коби? Има много на завършващи на Би. Коби, Тоби, Моби, Боби. Давай бе, Боби, чупи, ето. Стига се! Топи, Бопи, Мопи, Смопилу. Добре, да не ми ползваш името, а? Аз се знам. Той без това говори. Прокил, ара чупи, а? Какво правя? Събирам за фермата. Съкадик. О, добре, че даваше вече по 3 врати. Спасен съм. Ох, благодаря на едно. Абе, това ние сме май на 1,9 честно. Не, на едно. Аз съм на 8-9. На 1,8,9 сме верно, аз певам. Трябва ми едно проклето. О, добре, че не взимам фул демидж. Може да... Защо, Боби? Защо? Искам едно дърво! Имам планк, Смит. Искаш ли планк? Не искам обикновеното дърво. Добре, мислим, че това стига за този епизод. Това ще е първи епизод. Ще направим
както казах, 20-30 и чао. Чао! Айде, Чао, Афра.